Убеден съм, никой, който е над 16 не би гласувал позитивно за този парфюм. Какво става? Попаднах в интернет на този парфюм на Жан-Пол Готие. А точно и такава идеята на видеята, които ще снимам. Да пробвам парфюми, които никога не съм пробвал и да изкажа моето некомпетентно мнение какво мисля за парфюма. Парфюма, който ще отваряме днес е Жан-Пол Готие Le Beau Le Parfum Intense 125 мл. Преди да преминем към отварянето на парфюма, нека прочетем в интернет и коментари на хора и тяхното мнение за парфюма. Моята препоръка е да не купувате на сляпо и да вземете моста преди това, за да видите как държи на кожата ви. Много не ми харесва този парфюм, въпреки че има толкова много добри отзиви в интернет. Чист лукс, но това не е покупка на сляпо. Кокосът е много силен, но ми харесва. Трае с часове и е причина за много комплименти. Не мога да се сетя за нито един негатив за мен. 10 от 10. Интересно. Да преминаваме към отварянето. Знам как се отваря вече, тъй като имам друг аромат на този дизайн. Няма да използвам отварачката за консерви. Ето го и парфюма. Може да бъде намерен в интернет 68 евро за 75 мл и 92 евро за 125 мл. Като цяло ето какво представлява парфюма. Мъжко тяло и половите му органи са покрити с златно листо. Тук на гърлото има такова щивче, което трябва да се махне, за да може да пръснете от парфюма. Време е да пробваме парфюма и да кажа моето мнение, какво мисля, преди да сме прочели в интернет нотките и информация за парфюма като цяло. Усещам малко манго, като чили. Са леко свежо и леко кремообразно някой. Според мен би било подходящо за зимата или есента. Смятам, че мирише прилично. По-скоро е ежедневен парфюм, отколкото да го използваш за някакво официално събитие или нещо от сорта. Или за работа. Напиши в коментарите кой е следващия парфюм, който трябва да пробвам. И ако има някой, който не съм го пробвал, каквато е идеята на видеята, го поръчам на сляпо преди да прочита в интернет каквото идея за този парфюм. И ще му направя ревю. И да видим какво ще стане. Във връхните нотки има ананас, ирис, джинджифил и кипарис. Не бих казал, че усещам ананас, по-скоро ирис. В средните нотки има кокос и дървесни нотки. Нещо ми се губи кокоса като цяло. И в базовите нотки има тонка, сандалово дърво, кехлибар и амбра. Това е до следващото видео.